съм под буки стари и от мен тече магия. Вечна радост създарявам, песни пея за комити. Вечна радост създарявам, песни пея македонски. Едно момиче до края е гея, друго край Вардаро седи, трето под Пирин живее, тъжна майка песен пее. Едно момиче до края е гея, друго край Вардаро седи, трето под Пирин живее, тъжна майка песен пее. Добър ден, господин Стойчев. Искам да се представиш с две думи. Кога си роден? Откъде си? Благодаря за въпроса. Веднага ще ви отговоря. Не ме гледайте с побелели коси. В мен има още хляб. Така. Роден съм на 7.2.1930 година в село Игуменец или сега село Гега. Така. Въпросът ми е свързан с Македония. Болката на България, Македония. Сега много се шуми напоследък. Трябва ли Македония да бъде приета в Европейския съюз и България трябва ли да я подкрепи? Какво е вашето мнение? Защо ме занимавате с македонски въпрос? Македонският въпрос отдавна е приключил в полза на България. Обаче западните дипломати да имат много здраво от мене. Тя няма да бъде те както смятат. Този въпрос е ликвидиран за винаги. Те трябва да признаят грешките на Берлинския конгрес 1878 година. Берлинския конгрес слага началото на този проблем, от който Македония става ябълка на раздорите на Балканите. От този момент. Трябва ли България да подкрепи Македония? Как ще я подкрепим? Какво е Македонията, ще я подкрепим? Това си самата България. Това е България. Значи... Нищо да не си правят илюзии. Вчера във вестника пише да сме признали били исторически данни. Какви исторически данни? Исторически данни са в полза на България. Македония има ли някаква историческа... Няма, тя е парче от България. Първо трябва да ви кажа какво е представлявала България преди Берлинския конгрес. Едно цело от 4 географски области. Мизия, Добруджа, Одринска Тракия и Македония. 4 географски области. Тази територия на България съществува още от Първото българско царство. Самуил, когато е победен от Василий II, тогава тези земи още от тогава са били български. Гоце Делчев какъв е? Чист българин. Абе всички са българи. Вардарска, Егейска Македония. Не е правилно да се нарича Егейска. Беломорска Македония, Вардарска Македония и Пиринска Македония. Това са трите части на географската... Македонците какви са по происход? Абе българи са, бе. Там са моите родини всички, бе. Ти коя година си роден? 30 години. Къде си роден? Село Ега Петричко. Там някой казва, че са македонци даже. Няма такива работи. Моите родини са там, бе. Беровско са моите родини. Всички са българи, така ли? Българи са. Те си говорят като мене. Да. Те си говорят... А македонците на какъв език говорят? На български говорят. Сега тия македонци говорят на изопачен български език.
основата на думата е български, а окончанието е сръбско. Примерно, народът, учителът, човекът, животът. Аз сутринта слушах тук тая Захаринска я наричат, Захаринската министър на Да. Захарова. Да. Захаринска я наричат, Захаринска. И аз. Какъв е сегашния македонски език? Титовски. Тито го създаде сегашния македонски език. След 1944 година. А македонците казват, че са на Александър Македонски поток. Аха, че имат много здраве. Ами тогава римляните трябва да владеят половин света сега, защото те са го владели некога. Кой ще им даде сега? Сега има нови държави, признати от самия папа. А България трябва ли да признава Македония? Не! В никакъв случай. Това се едно да откъснеш парче от тялото си и да кажеш, това парче не е мое. Каква е твоята теза за Македония? Моята теза за Македония е следната. Ако ще светът да обърнат наопаки, македонците при това положение няма да успеят. Защо? Защото те отричат реални исторически събития от край времена. Те докато не признаят историческата идентичност на българската държава, на българската писменост, на българския език, нрави, обичай, те няма на какво да се опрат. Те трябва да признаят и тогава да седнат да разговарят. И да дадат предварително безусловно обещание, че никога няма да държат на тази пагубна теза, която сега те поддържат. Това е абсурд. Това е абсурд. Не може от нищо нещо да става. От нещо става нещо. Нищо друго. Как не ги срам те да твърдат, че това са македонски? От кога съществува македонската държава? Що не кажат? От кога съществува македонската държава? Това няма Македония при Филип и Александър Македонски. Това е хиляди години след това. Защо не кажат кога България е паднала под византийско робство? Това е Македония. Кога Македония е паднала като държава под византийско робство? Кога Македония е паднала под турско робство, като държава Македония? А се говори и за България. България пада под византийско робство тогава. България под турско робство тогава. България се освобождава от турско робство тогава. На тези исторически неща македонците трябва да им е много добре и ясно за какво се борят и какво очакват да получат. Това признание не го ли признаят, че това са българи, че това е български език, че това е българска православна религия. Няма начин да спорят повече и да се надяват на някакви надежди. Техната теза се опира на това. Те разчитат на някакви политически трикове, провеждани от страна на американците. Да създадат македонска държава по политически съображения, а не по исторически дадености. Исторически дадености. Какво съдържа една съвременна държава? Кои са условията? Това е територия, език, нрави, обичаи и дълга историческа реална действителност. Никой не може да утеше нашата историческа реална действителност. Ако те се съгласят така, нашите могат да преговарят те. Но не се надяват на някакви илюзии, че те ще получат реално признание от целия свят. Не. Първо трябва да се признаят от България и тогава от другите. Това е. Край.
Едно момиче до край е гея, друго край Вардаро седи, трето под Пирин живее, тъжна майка песен пее. Едно момичедо край Егея, друго край Вардаро седи, трето под Пирин живее, тъжна майка песен пее. Трето под Пирин живее, тъжна майка песен пее.